Двамата ги дръж кадър, да ги виждаме. Къде се двамата? Върни го просто. Дръж! Не го пусна. Не може. Добре! Дръж! Нищо. Тихо, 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 тишина. Тишина пазете. Тишина пазете. Изяж го. Браво! Браво! Давай, Емиле! Тих, тишина. Много е бъстъгън. А това пред него Тишина, тишина. Браво! О, тишина. Браво и Габи, никой много да пази. Браво, Габи. Добре, добре! Дръж! Браво, бе, браво, бе. Добре, минах. Давай! Браво, Стешо намери удобен момент. Айде, браво! Ей, май го изпуснахте. Браво, край. Вече. А? Е. Му вече дръпна.